Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Днес ще правим хелуински неща, така че надявам се епизода да ви хареса предварително. И ако е така, може да стушите след това лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така днес от 20.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще игра GTA 5 Roleplay с Игор. И ще се опитаме да си намерим някаква хубава бандичка или каквото дойде, ще видим. Също така за хората, които не знаят, могат да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега приятно гледане. Така, зомбита... Казах ти. Кенди! Прави тиква, която ще е пълна с бомбони. Добре, ясно ми е, имам, разбрахте как. Ждавам вас едно тоя материал, защото съм некадърен с другите. Така. Тиквата... Не много голяма, не много голяма, защото няма ни стигне време. Е, чакай. Добре ли кериш? Добре, и без ръб, без ръб да е. Добре, ще махнем ръбовете, после първо да я очертам. Добре. Не бе. Кам... Внимавай, бе. Чакай, ти какво го направя, брат? А, добре. Е, нали без ръб? Да. Ма трябва да издадем още едно напред според мен. За да не стане твърде... Да. Е, така. За да не е твърде такава обикновена типичка. Добре. Ето така. Имам и една друга идея. Чакай са. Стой да видя как ще стане работата. Тъй! Вече не знам какво направих, ама какъв. Мисля да и направя капака да де отворен се едно. Тук какво си направил бе, човек? Съм нещо се пребал. Бате, нещо съм преебал, не виждам къде е. Мамка му. Сета, просто запълвай. То е запълнено от другата страна. Трябва да намерим фъкъпа къде е. Е, тук е, сета, няма се забележи. А, оправи го. Дали? Така... Добре. А, направи капак, чакай. Знам, ще направя капак. Ще направя капака. Стой. Няма ли да правим? Не, ще направим капак, ще направим. Значи те бяха. Имаше едни жълто, бели и оранжеви, ако не са. Те такива ги ядаха в Америка за Хелуин, нали? Да. Само, че не им помня подредбата. Каквито и да било, сложи червени някакви... Добре, чакай. Така, червени са. И зеленки. Добре, червени. Окей, то не е нужно да е едно към едно. Така. Това е капака. Така. Това ще стане готина тиква. Тиквочно се вика. Можехме да направим и чудовище, което е реално бомбонка. Това беше друга идея. Аз съм мултибомбоноправец. Какво си? Мултибомбоноправец. Правя всички бомбони, за които се сетиш. Добре. Добре, това не знам да ви интересува. Така... Чайца. Трябва ми кафяво, кафява вълна по-скоро. Тия бомбони бяха в пирамидена форма, ако не се лъжа. Ето така за дръжката. Браво, монстре. Аз имам идея. Поделим. Само, че Glowstone няма да е хубав. Да направим отпред очи, които да светят или... В червено ли да ги направя очи и уста? Това е добра идея. Не знам да се. Ох, майко. В червено май ще е най-добре. Не, кажа точно като американските бобонки, защото не знам в майка как друга, че мога да ги направя. Чакай. Свети се за... Трябва да направим дъно, например, но някакви такива много цветове да наредим. Стой. Все едно са затърпали едно върху друго. Ето така. Идея е вампир. Идея е вампир и тук ще ти направя ни очи сега. Стой. Ще и направиш очи. Да. Женски вампир. Стой. Так.
Така. И сега, с черно, както ти обичаш да очертаваш. Правилно да се, научил съм те. Само че ще трябва да ги направя малко, ето така настрани. Чакайте. Даже така добре ли ще е? Я да видим как ще стане така. Черно ми трябва се. Виж сега, това ще стане супер. Не, с черно става отвратително. Чакай, ще видиш. По-скоро с тиквено да си го очертая. Да, с тиквено става по-добре. Да си го очертая. Ето така. Я, Лади, я видиш отпред тиквата. Стой, Васе, стой. Ти погледни отгоре да видиш бомбоните как се получи. Да, да, окей, окей, стой. Отпред е въздуха, може ли да остане? Може би малко кръв да тече от единия зъб. Ей, така, примерно, виж. Добре. Е, така. Ма, тук червеното, може би е така да направим черно малко. Оп. Оба. Не! Що? Чакай, виж, виж го. Не, това не е окей според мен. Чакай, чакай, виж, виж. О, това така, да, така е окей. Така е окей, да е. Сега погледни го отгоре, погледни го отгоре. Виж, направи го и отвътре черно, където не се виждат бомбони. Окей, добре. Какво друго можем да добавим? Сетих се! Сетих се какво друго можем да добавим, стой. Стой, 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 стой. Вежди. Зли вежди ще направим. Не, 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 това ще е отвратително. Виж. Брат, отвратително е! Не махни го, моля ти се. Бате, трябваше да сложим вежди. Зелено, да. Зелено, зелено отгоре на тиквата. Стой малко. Васе, нямаш време. Да, знам. Чакай. Можем да добавим ето такива малки зърца. Е така. Ми не добавих много, ама нека има. Просто да са различни. Бате, трябваше да сложим вежди, ако бях да сложим вежди. Това са коледни. Обикновени. Това какво трябва да е изобщо? Това ми прилича на разкостена калинка в стъкло. Твърде просто нещо, брат. Ето я, нашата! Добре, горе-долу става. Горе-долу, според мен е брутална тиква. Не знам, очите, ми, очите има нещо грешно. Да, видях какво е грешното. Отзад се виждат очите, не сме запълнили задната им част. Е, живи и здрави. Аз се чудех какво... Какво е, това е тази глупост, бе, брат? Sorry, there's nothing to repeat. А, Сири ми се включи! Моля, Сири, мъкни ме, кога ти казах да се включваш? Pixel Art, кексче. Това е толкова добро, това е толкова копирано също. Да, толкова добро и толкова копирано, това е много просто за направа. What? Да. Втори сме заради това нещо! Да, nice, човек, nice. Това е двуцветно, което може да се изкопира за 2 секунди, моля! Знаех си. Ние вложихме много повече труд, отколкото за това. И най-важното е, че не гледахме от никъде. Ние никога не гледам от никъде, ама... Да, не, като правиме куне, тогава гледаме, защото не знам какво се случва. За кое? Като правиме куне. Куне, куне веднъж сме правили, защото да. Така, лама, пакет крокодил. Айде да направим Теди Бер, само че такова хелуинско. Копна идея, брат, печелим го, печелим го. Стой. Five Nights at Freddy's. Стой са. Значи това ще му е тялото. Не, тялото ще му е по-голямо даже. Ето това. Напри му краката, моля ти се. Къде са му краката? Чакай, е това му е корема. Не, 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 е това тук му е корема. Това му е корема. Ти искам да направиш краката. Добре, Васе. Брат, довери ми се. Това направо ще ги разкърти. Да, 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 страшно, страшно. Това направо ще изкърти. Това ми дойде на ум. Така... Това ще разбереш. Само че... Моля, трябва ми още едно настърни обаче. Да го разширя. Опс. Така. Ето така. Опаля. Как се справиш? Не знам, измислям дизайна на краката отдолу. Мисля да го направя някакъв тези витриал.
Ти какво би казал, да направи ли горе да изгорял? Чакай, не знам. Ти си прецени. О, бате, това ме е добро. Стой сега. Давай, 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 давай. Че да го измислим. Само гъри как го печелим. Имаме 5 минути и мисля, че е предостатъчно време. Само трябва главата да не му прецакаме. А в ръката искам да държи нож. В ръката искам да държи нож. Моля? А тука що е така, бе? Какво ме молиш? Ами аз така пътнишка. Я. Оп, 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 оп. Пет ли са? Сега му виж краката да ми кажеш. Брат, не, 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 кръка си му го започвам на криво. Виж откъде си почвал кръка. Заради това, че ти го почва в малко. А що си го направил толкова гигантски, не мога да разбера. Е, защото не го правим голямо. Краката напред на тия мечки са големи. Майко. Еди бери. Майко, не знам. Не знам, мама. Не съм имал мечева се. Сапа, моля! Всъщност, не, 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 то, че си го почнал. Нещо аз съм объркал. Чакай. Аз си го направил два пъти, какво да делам. Що така, бе? Аз... Моля. Нещо не разбирам къде го бърках. Хм... Уж два пъти го броих. Така... Това ще трябва да го вдигна още едно нагоре обаче. За да е по-красиво. Даже... Монстър, време нямаме! Монстър, стига с тия крака, моля ти се не обръщай внимание толкова на краката. Бързо. Другото ни е по-важно. Ръцете, ръцете, ръцете! Остави на мен главата. Добре, ръцете, как да му ги направя ръцете? Както искаш, не знам. Едната искаш да държи нож. Ми да. Добре. Ще е добре, ако има нож. О! Така? Нямаме обаче някакъв материал за ножа, който да не е точно този. Не се бави много, моля ти се. Добре. И ще ми трябва помощ за ушите. Да, имам идея, по-добро от нож. Така. Ние звъна ли го правим? На всеки какво ще кажеш, ще направих секира. Ще сложи малко кръв по нея. Добре. Така. Добре, браво. Стой сега. Ще го направя с зъл поглед. Черно. Краката не са му много окей. Въстей, главата му е ужасна. Еми, помогни ми! Чакай, трябва да сложа някакво мислене. Аз... Оле, виж го. Кво? А, окей, окей! Е, така, вежди. Добре. Окей е. Вече е тази ръка, си да му измисля. Майките, мила. Много клёщав ми се струва обаче. Ей, клёщата, ами той е изяден, в смисъл отзади ще му на опашка, опашка, опашка. Той не е изяден, той е убиец, а такъв... Трябва да му възпомиш черни петна. Черни петна му възпомиш. Да му направи ли с чупени ребра? Ей така. Чакай. Може, добре. Ей така. Сега някой го е горял от дуна преди малко. Да, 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 да. О, чай, това изглежда, че се е на една страна. Ето така.
Кръвожадна мечка убиец. Окей. И отзад не сме го запълнили. Кое не си го запълнил? Щупих му едно око. Управи го, да е! Управи го. Ох, майко, мръдни. Може да го оправя. Чакай. Тук кръка да му да оправя. Еми аз мисля, че окей. Не знам. Трябва да направя горе-долу леко да... Мисля, че е окей. Доста готино стана. Много смъртоносен изглежда. Еми! За Хелуин? Това е герой. Това мечка ли е, бе, брат? О, синьо мече! Кой нормален ще направи синьо мече? Няма да гласувам не. Това не. Това мяза ме. Това е болно, брат! Това не е яло две години, ми се струва. Оу, любовно. Само, че това ми прича на спринцовка. Това е друго по-скоро. Е, това ти би го направил, чертано. Цялото в черно. Принципно, да. Това тук е щяло да стане по-добре. Дървено теди беърче, което седи на легло. С сърце? Пясъчно, защо? Бял шоколад, сърце би го изял. Ето го и нашия кръвожаден убиец. Изглежда ненормален. Изяж ги! Изяж останалите мечки. Зъбите, що си му направил? А, лазерен меч? Две мечки се бият. О, брат, тук победата ни е в кърпа. Не. Не. Не, моля ти се. Това не може да е по-яко от нашето. Това е обикновено. Това е рак ли е? Това е Годзила. Лисица. Моля? Чакай. Икеа. А, виж какво има. Репорт, репорт, репорт. Не. О, не. Не, чупух. И даже мед му изтича от устата. Не. Не, не, не е по-яко от нашето. Сигурен съм. Още един репорт. Репорт, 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 репорт. Айде, банета ги. Репорт, брат, това са гъби. Моля! На десето място, моля! Моля! Хора! Това е пълен дисреспект. Отидете и се самоубийте, защото тук гласуват слепи хора. Не може това да е по-яко от нашето. Това буквално няма никакви детайли. И срали са жълто... Брат... Две кореци и мечки деца по-лоши от нашето. Как сме на 10-то място? Това не е сериозно! Не, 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 не. Това беше перфектната хелуинска мечка. Не мисля, че... Хора, вие какво мислите? Според вас заслужаваше ли нашата мечка да спечели? Може да напишете долу в коментарите. И разбира се, ако епизодът ви е харесал, искате още Minecraft Build Battle, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така може да се абонирате за канала ми, както и за канала на Монстъра, за който линк ще има долу в описанието. И да не забравите, че днес от 20:00 съм нажил в Facebook страницата ми, както и линк към всичките други социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!